сликаш? Защо да не снимам? Що? Защо да не снимам? Кой ще сликаш овдека на граничен прем? Извличи сликата и остави телефона. Ама аз... Вие сте публична личност, аз мога да вас снимам вас. Какво? Вие сте публична личност. Що си с униформа, значи мога да снимам. Не можеш да ме снимаш. Що? Не. И хубаво, какво пречи да занесат този паметник на културата в Македония? Защо да не мога да снимам? Дай тази слика извличи. А? Врати го тази слика. Какво да направя? Тази слика ще го слика. Не може да сликаш тук. Що да не мога да снимам? Така, мой граничен премия не може да сликаш ти. И как да аз снимам колата? Що колата да го сликаш? Защо да не снимам колата? Значи, дай да, на какво основание ще ми забраните да вляза в Македония стои нещо? Какво? На какво основание ще ми Той забраните? не знам, той има си други, ти кажа, дали ти влезеш или няма да влезеш, разбираш? Хубаво, ти какво се притесняваш? Що какво се? Ти какво се притесняваш? Не сега ти викам, не можеш да сликаш тук. Защо да не мога да Що е снимам? граничен премия? Забравя. Границата, само ме слушайте. Значи, по член 163 по македонското знание, границата е обществено пропускателен пункт. Обществено. Всеки един човек може да мини и да гледа и да снима. Не да снима, не може. Вас може да снима. Навсякъде може да снима.